Здравейте, аз съм Лея и сега ще ви прочета една моя приказка, която спечели трето място в Национален детски конкурс за авторска приказка през 2023 година. Приказка с чадърче. Имало едно време едно чадърче. То не било обикновено, а облечено отгоре до дело с цветовете на есента. Освен хубавата външност, то имало и добра душа. С нея изпълнявало мисията си да защитава книгата. Затова и винаги стояло разтворено. Искало хем да я пази от дъжд, горещо слънце, сняг, хем да й дава пример, за да може и тя да стои отворена. На кориците и пишело любими приказки и чадърчето всеки ден прочитало по една от тях. То много я обичало. Чувствата помежду им били много близки, като между роднини. Чадърчето си представяло, че той е майката, а книгата неговата дъщеря. Само че се е чувствало неудобно, като си помисляло, че вместо то да учи книгата, тя учила него. В знак на благодарност, чадърчето я закриляло от беди, като винаги било до нея. Минали години, чадърчето остаряло, книгата също. Един ден при тях дошла една магическа капка. Тя приличала на чадърчето. Била облечена цветно, като него. Зарадвало се то, че сигурно ще има нова приятелка. Но още преди да се усмихне, чуло думите: "Вие сте стари и да изчезвате, да не ви виждам повече тук по тези земи." Щом казала това, те изведнъж изчезнали. За щастие, майката на капчицата, която омагьосала двете неразделни приятелки, била наблизо и чула проклятието. Скарала й се и я наказала, като я предупредила да не прави такива злини повече. Затворила я